Знаете ли кои са трите най-важни части на вашия компютър? Дънната платка е най-важната част на нашия компютър. Тя е неговия мозък и осигурява връзката между всички други негови части. Дънната платка, наречена още motherboard, осигурява нормалното функциониране на процесите в нашия компютър и връзката между всички негови компоненти. Втората най-важна част е централният микропроцесор. Централният микропроцесор обработва постъпилата информация в входните устройства и извежда резултат на някои от изходните устройства. Важно е да не забравим и за видовете памет в нашите компютри, а именно RAM и ROM. RAM паметта е съкращение от Random Access Memory, а ROM паметта е Read Only Memory. В някои от следващите видеа ще ви разкажа малко повече за видовете памет и какво съхраняват те. Ще е интересно да разбера кои според вас са второстепенните, но също така важни части от нашите компютри.